BMW, германската компания, основана през 1916 година, започва своята история като производител на авиационни двигатели. Логото им, синьо-бяло кръгче, символизира въртяща се самолетна перка, вдъхновена от цветовете на Бавария. През 1923 година те произвеждат първия си мотоциклет, а само 5 години по-късно навлизат в автомобилната индустрия. Днес BMW е синоним на лукс и спорт, с емблематични модели като серия 3, серия 5 и серия 7. Интересно е, че компанията притежава и Mini и Rolls-Royce, което я поставя в центъра на премиум сегмента. С серията BMW i, те активно развиват електрически и хибридни автомобили, фокусирайки се върху устойчивостта и иновациите. Седалището им в Мюнхен е само част от глобалната им мрежа, която обхваща производствени съоръжения и клиенти по целия свят. BMW не просто произвежда автомобили, а създава